Здравейте хора! Днес ще направя клип на име как да се научим да си плетем, извинете ме, гривнички от гумени ластичета. Ето това представляват гумените ластичета. Да. Много хорекаха много мои приятелки и приятелки искаха да направя клип с ето това мини станче, така да го наречем. То има малко пекчета, ето това се нарича пек, ако не знаете. 3, 6, 6 и 2, 8, значи с 8 пекчета. Аз имах един голям, извинете ме, но един голям стан, първият ми, който се изчупи. Да, и съм го разделил така на 3 пега. Ето вижте, тук имам доста силно. Ето имам тук само с 2 пега. Нямаше как да го щупа на... Щупи се и на 2 пега. Но това тук ме дразни. Не мога да го щупа, затова няма значение да се щупя. Ще ви покажа сега с 3. Ето ли. 1, 2 и 3 пекчета. Тук, нали, на тези двата пега ще насложим така ластичетата, на които плета, на тези си подреждам ластичетата. Да. Забравих да кажа, ластиците ето такава кутия на алуминиум, но нямам. Имам едно пликче, което е с гумена закопчалка, не знам дали ги знаете, но то е препълнено. Имаме кутия за отделно да се подреждат ластици и тук има ластици. Да, сега ще ви покажа тип като змийска кожа, така знам, че се казва, не знам защо така са го кръстили. На това плета само такива, нямам гривни в момента да ви покажа, които видях от Ками Дова, от нейния канал. Много те харесвам, Ками, ако гледаш. Та да, сега няма да плета на това станче, защото на това не ми е удобно да плета само по 2. Не ми е удобно да плета само по 2, защото или влиза навътре, нали, трябва да го издърпам така, или навън, не ми е удобно, затова виличките са ми в кутията, която се разделя, че има много вилички, но сега ще плетем на това. Сега да вземем една кукичка, например, много 100 имам, но сами в отделно, като ми се серче. Тук са само, има още, но няма да ги търсим. По-удобната ми е с която, ето тази розовата, защото те са различни, не знам дали се... Имам и бяла, но бялата е доста голяма и ето не е оригинална. Така. Ето вижте това как е, не знам дали виждате, като бастунче, а това вижте как е като триъгълник. Ето вижте, може да се равните. Затова жълтата ми, розовата ми е по-удобна. А сега ще започнем. Не искам да плета гривна с ето тези, като на балоните, на бъбници. Не искам да плета с тях гривна, защото даже не знам за какво съм си ги купила, но както и да е, защото не се получава. Много дебела става гривничката. Имам такава гривна, знам. С какъв ластик да започнем? С оранжев. Ето с такива ластичета. Първо за началото ще ни трябват 3. Първото, както знаете, се слага ето така на осмичка. Не може перспект на тези два или на тези два. Момент. На тези двата пега или на тези двата пега. Аз започнах на тези двата пега. Ето вижте. Така и така. Отгоре добавяме другите две ластичета. Просто ги оставяме ето така. В нормално положение. Хубаво е да
има разстояние, за да може да ги вземете. Ето така. Така. Нека да започваме. Взимаме кукичката, която сме си избрали. И да, взимаме. Значи, тя е по-трудна, затова ще правя ето така. Както е това по средата. Ето вижте 1, 2, 3. Значи второто. Взимаме го, съответно това, което е по средата. Така, взимаме го. На мен ми е трудно така. Взимаме го и минаваме през долното. И го качваме. И така и така пак от другата страна. Момент. И го издърпваме надолу, но трябва да се постараем да издърпаме и двечките. Момент, че нещо не лиза. Ето така, слагаме си го на пръстчето, за да ви е по-удобно да издърпваме. И едно ще... Аз си ги сложих в ето такава кутийка, но едното е минали са две и се задръсти, ето. Не иска да излизат, затова съм ги сложила така в кутията. Ето го, е съобразната закачалка. Те са заедно в пакет, когато си купите ластичетата. Има в пакет по 10 или са по колко, не знам, не съм ги брояла. Аз си ги слагам в такива от Kinder Pinguik, от Kinder яйчицата. Сестра ми като я купуват, аз ги взимам. Ето. Така и пак взимаме и издърпваме. Добавяме, извинете ме, още едно оранжево ластиче отгоре, само ето така го слагаме. И пак така правим. Взимаме по средата ластичето, минава отдолу и го слагаме горе. Издърпваме и пак така. Взимаме по средата, не знам дали виждате. Взимаме по средата ластичето, слагаме го и пак по средата. Ето така. И като го издърпате, момент да го върнем към вас, към камерата. Като го издърпате, трябва да се получи нещо ето такова. Но трябва да плетем много. Имам някакъв ето такъв, но ще намерим. Ето така. Момент да си го нагласим. Готово. И пак ето така. Взимаме по средата, слагаме. Взимаме по средата. Значи, сега ще го обясня по-хубаво. Взимаме ето това средното ластиче. Слагаме долу кукичката, обръщаме и дигаме последното ластиче. Нещо като рибена кост, но по-различно. Издърпваме, както казах. Аз ще направя в малък вид, защото трябва много време да плетем. И ето пак така взимаме по средата, минаваме отдолу и издърпваме ластичето на пега. И ето така трябва да се получи. Ще поплетем още малко. Взимаме ластичето, момент, издърпваме отгоре, взимаме и това и издърпваме. Ето така се получава като слепнато, виждате ли? Много е топло, климатика не го пускаме заради малката и е ужас. Днес ни отидахме на плаж, защото ще ходим в гости и трябва да пътуваме чак до Бургас. Но и там няма да отидем на плаж, защото ще тръгваме. Сега е 2:19. Ние ще тръгнем към 5, 3 часа път, 8 часа. Ще сме там. Да, както и да.
но след някъде на 23 август заминаваме на море, така че ние ходим на плаж на Русалката. Не знам дали знаете, но аз ходя там понякога. Плащате 3 лева за деца. Не правя реклама, просто казвам. 3 лева за деца и 5 за възрастни, плюс 2 лева шезлонг, ако искате. Ако не на тревата, стоя на тревата. Да лежите, но аз не излизам от водата много често, така че няма значение. Не ми се дава 2 лева за шезлонг, защото аз не стоя. Ето така. Взимаме още едно ластиче. Само да го издърпаме надолу, слагаме ластичето, дърпаме и ето, взимаме друго ластиче. Ластичето изхвърча, пак изхвърча. Ето така. Не знам виждате ли, но не ми е удобно. Взимаме по средата, минаваме през долу, издърпваме, взимаме по средата, издърпваме и пак слагаме. Ето вижте. Ноката ми се отцапа. Както и да е. Тук моята братовчетка се изпробва да ми направи нещо. Вижте какво се получи. И тук. Но тук се пробва да се получи по-добре. На камерата не изглежда толкова добре, колкото е всъщност. Но както и да е. Слагаме пак, минаваме по средата, слагаме кукичката на това на посредата, слагаме, минаваме отдолу и издърпваме. Толкова е лесно. Но трябва да си го запомните по някакъв ваш начин. Аз съм го забравила, аз съм го запомнила така. И ето така се получава нашата гривничка. Надявам се да ви е харесал клипа, абонирайте се, дайте танза и адиос!